Предаването се излъчва със съдействието на Bayer Crop Science. Заедно можем повече. Тази седмица в Бразди. Защо няма пасища за животновъдите в Централен Балкан? Какво се случва с стопанството на единствения незрящ фермер в България след кампанията на Бразди? Ще ви покажем и семейната ханджиница на четвърт век в района на Южен Сакар. Първият репортаж днес е от района Калофер. Фермерите там са в капана на огромен проблем. Няма къде да пашуват животните им. И така вече 30 години. Има ли звук? Звук има ли? Пари чановете! Много трудно се стига до вас. Така е. Вие идвате веднъж и ви трудно. Аз пътувам всеки ден и през ден. Да. И трудността е повече към мен. Със сигурност. И добре, че колиците са проходими. Джиповите успяваме да зимата в лошите времена да си ходим до града и да се връщаме. Аз тези животни гледам от 39-40 години вече. И съм всеки постоянно с тях. Този имот, който са животните. Тук има друг имот, още 15-17 декара. И от моят дядо, от моят баща, наследство. И сега Централен Балкан ми слага ръка държавата, искат да ми го отчуждат. Казват 50 на 50, значи 50% техен, 50% мой. Да. Защото на територията тук е на националния парк. Ами те не можаха ли да си изместят границата малко по-нагоре? Не само аз. Завзеха общински, завзеха частен, завзеха манастирски имоти. Гледам, че тук са повече от 100 животни имоти. Около 150 са. 150? Да. Как успявате да ги изхраните? Тук пасище има ли достатъчно? Пасището ни е на Балкана, за лятото говорим. И лятото е определено. От 1 май ги качваме, на 30 октомври трябва да ги сваляме. Може да има паша след 30 октомври, задължават да ги сваляме. Може да има паша преди 1 май, ни не дават да ги качваме. Изискванията към тях са големи. Плащаме на всяка една бройка по 10 лева, че отива на пашува на Централен Балкан. А за следващата 23-та година се говори, че ще спрат субсидиите по пастерализма на тези животни, къде пашуват гори, които подобряват Балкана, ще ли да спират заплащането. Не стигат пасищата за всички на Балкана и има много проблеми. Хващат животни на Балкана без позволително за паша, правят актове, санкции, получаваме три наказанията. Първо, акт глоба, второ, при две нарушения отнимат ти пасищ на Балкана и трето, спират ти известна част от парите. Къде да отидат тези животни, като пак повторям, че тук лятото ливаните са варда да се окусат. Да. Не могат да стоят тук тези крави. Трябва да отидат на Балкан. Фащат ги, че там са безпозволително, получаваме санкции. Моите години почти са минали. Ами, те с младите къде са започнали, не знам колко време ще устискат и докъде ще стигнат. Има доста млади животновъди от Калофер, които едни са с овце се разправят, други са с крави. Ама при тези изисквания и при тези неща малко трудно ще карат. Добър ден. Добър. Много ми слушат овачи. Много, да. Където ги потегнете, цялото стадо след вас. Дисциплина. Дисциплина има. Казармина. Ей, като човек биш воен, доколкото да. Разбрахте, да, нали? Да. Къде сте сложил? В Карлово, в Карловската бригада, 61-ва. И как стана така, че? На майтап. Както повечето неща. С 2-3 кравки, 5-6, 10. И така. И по-малко, по-малко. По-малко, по-малко. Та 10, сега до колко, до 100 ли ги до сега? Сега са около 100 животни, да, с новородени няколко има вече. Защо точно сиво говедо?
Точно, силомит. Това си отговаря за нашия район и като цяло, ако трябва да сме честни, беше по-висока субсидията на силите. Нали, това е целта да изкарваме пари, да си гледаме семействата. За автохтонни породи да. Дават пари, така нататък, селекция и агроекология. Вече друг е въпросът, че всяка година се намалят ставки. Тук високо в планината с пасищата сигурно не е много лесно. Ми, това е най-големият проблем за жалост. Не само в Калофер, като цяло в, тук в нашия район, планинския и съседните населени места. Значи нашата паша е високо в Балкана, лятно време, няма как да я гледаме тук. Да. Но там вече идва най-големия проблем, нямаме пасища. А, няма и пасища. Аз като животновът вече 11 години, никога не съм имал пасища в Балкана. И пускал съм всяка година, си пускам и там заявления, молби. И няма. Но тъй като пасищата в Балкана се раздават на случайен принцип, как го водят, Томбола или Търкли, не знам как го водят по тяхните... И не съм имал късмет да ми се падне. 100% в Калофер животновърите имаме проблем с пасищата. 100% сме в момента. Не само в парка, договорим за общински и така нататък. Пасищата се раздават на разни фирми и дружества, които нямат едно животно. Едно животно нямат. И пак взимат пасища. А за нас няма. Да. И в същия момент тези животни, като влезат в тия пасища, нали знаеш какво се случва? Да. Почват заплахи, закани и така нататък. Глоби. Разправи, глоби. Разправи, полиции. Едва ли не ти си престъпник, че твоите животни някъде трябва да оцеляват. Той голям Балкан са гледали преди нас, нашите предци, хиляди животни. Повече дори от сега. Винаги са имали пасища. За сега, за нас няма. Че скоро ми се наложи да се качвам на връх Ботев. Не бях се качвал някъде, може би, една година. Аз направо съм разочарован. То няма вече ливади. То е само хвойна. Няма ми пасища. Няма пасища. Това е един от основните ни проблеми тук, специално в нашия вид животновътство, защото автохтонните породи, тези породи, които ви споменахте, сивите, кафевите и овцете, автохтоните, без пасища в Балкана, просто те не могат да съществуват. То и да има възможност да ги храним примерно фермерно, тези животни няма да бъдат същите. На това отгоре, на тук всичките мири са запазени лятно време за ливади, за синокос и ние тогава ставаме в въздуха. И сега се получава така, че постоянно глоби, наказания за тия хора, а те нямат пък как да си хранят животните, той без това не стига пашата. И ние сме принудени да нарушаваме, да се качваме дори безпозволителни много пъти, защото няма какво да ги правим животните долу в града. Няма как. Ние тъй като че ли привикнахме с тези глоби и всички сме готови да си платим, но да са животните само горна Балкана. Само и само да нахраните животните. Няма как. А недостигът на вода, да не говорим по Балкана, насякъде. Просто проблемите са наистина големи, но хвала на тези хора, които захванали с този бизнес. Като почнат тези глоби, като почнат и дивите зверове, които разкъсват животните ни, то няма за какво да ги гледаш. Тук вече губим биоразнообразието на България. Okay. Което е ужасно, дано това не се случва. Сега към една интересна среща в района на Южен Сакар. Ще ви покажем интересно фамилно стопанство стахан, пчели и овце. Много вкусно мирише тук на тахана. Ами... Това от печенето ли? Да, от печенето. Значи, от печенето. И тук има различни нюанси в пекането. Значи, когато нашия район, тук Хармали, Свиленград и Вайловград, са свикнали на леко препекан сусам. Аха. Той вече тогава почва да издава така приятна миризма. И така са се консумирали, са свикнали на този вкус. Сега има, нали, нови тенденции в развитието, нали, справим, да речем, някой иска да е по-малко сушен. Да е... Другите нови тенденции, тези суврояците искат да са, колкото са може, по-малко термично обработен, да речем, примерно. Но ние останаме, верно така да се каже, на традицията. И на класиката. На класиката, да. И го правим с леко припекан.
Баща ми работеше в маслодобилна фабрика Иван Гибешев Харманли. Бяха едни от основните доставчици за цяла България на тахан. И по време на демокрацията вече, нали, ние го съкратиха. Ние студенти вече завършваме. И баща ми предложи, нали, да започнем да произвеждаме само в тахан. И така се зароди производството. Баща ми вкъщи в домашна обстановка горе-долу правихме. Поразвихме се, направихме така, разширихме там цеха в града, в къщата, но там са малки пространствата, нали? И затова решихме на по-късен етап, нали, с брат ми. Той се взима тук на 100 метра от мен друго помещение, пак голямо, аз тук. И всеки започна така самостоятелно да се развива. Рецептата, значи, на тахана е елементарна и традиционна. Значи, първо ядките трябва да са чисти, или семената. Операциите са миене, пекане и после мелене на самия сусам. Същата технологията е за другите видове тахан, значи лешници, бадеми, орехи. Вие правите и от лешници, и от орехи? Да, и от тиквени семена. И ще ви кажа как започнаме с тия работи. Имам клиенти, викат, бе, Наско, направени от тиквени семена. Викам, аз не съм правил никога от тиквени семена. Искаме, викат, тъй като, вика, много полезни са тези тиквени семена, така. И аз на шега така, викам, колко искаш, 4 буркана, взимам 5 кг тиквени семена, опичам ги тук в тая малката печка, давам им, те пък казват на тяхни приятели и така полека започнаха да се разширява асортимента. Ние просто сме на етап малко, една няколко крачки по-напред от работилницата на дядо. Така да кажем. Нали, смисъл такъв, че амбалажа е по-хубав, вече етикетите са по-хубави, но като механизация и автоматизация на процесите сме още, има какво да се желае много. Колко здраве има в едно бурканче, тахан? О, ние във всяко бурканче даже имах идеята да слагаме бандерол, на който пише здраве. Защото това е чисто храната, здраве. Която ние произвеждаме, значи няма нито консерванти, нито подобрители, нито отсветители. Няма никаква химия. Качествен сусам, качествени фастъци, качествени лешници. Сега с тия програми много хора в България произвеждат лешници български. И ние сме работили с турски, с български. Мога да кажа с голяма радост, че българските са по-добри. А пазар има ли? Аз смятам, че има пазар, защото един път сусамовия тахът, той си е традиционен за Южна България, даже сега и за Северна стана. Да. И основно разчитаме на качеството, за да можем да не се провалиме на пазара. А суровината българска ли е? Основната суровина е внос. Да са живи и здрави африканците, да работят. Еми, просто ние не можем да се конкурираме с тях. Когато почнахме с баща ми, ние основно работихме на ишлеми и не носиха сусам от селата. Значи всяко село, има почти всяко семейство си сиеше сусам и сме преработвали по 20 тона български сусам. А пък баща ми по времето на соца, така да кажем, значи те са преработвали в предприятието 120-150 тона български сусам, говорим. Да. Което е, нали, доста голямо количество за в момента, което се произвежда. Сега се произвеждам една малка част това нещо. И вие имате и кошери, имате и стадо, т.е. все пак имате още... Да, имаме допълнителни доходи. Доходи, така разделено стопанство, да го кажем, които да си помагат. Аз смятахме основно да се занимаваме с пчеларство, но района, в който пчеларстваме, Харманли, околните села, се оказа слаб като добив. Работяме, гледаме ги пчеличките, но така работата малко стана като в застой, така да кажем. Но не сме се отказали, нямаме намерение да се отказваме. Даже аз станах земеделски производител с пчеличките. И
тая година да се похваля, получих първата помощ за пчеларството. Е, това си е захвалене. Да, да, да. И съм много доволен, защото не си е пак човек, когато е карал дълги години без чужда помощ и в един момент така малко държавата му подаде ръка, аз веднага си купих храна за цяла година за пчелите. Но ги похарчихте пак за пчелите. Да, да. И оттам идват, няма, трябва за тях да идат пак. Сега се наведа, че вземат да блеят, защото чакат вече. И това е последното ми хобби. Хоби, ама бая работа си е това, нали? Да, бая работа си е вече. Значи аз започна с 2-3 агънца. Агънца? Да, после ми домиляха да ги заколя, после станаха малко в десетина и те полека-полека женските ги оставях за дамазвък, а мъжките ги продавахме да изкараме някой лев. И така-така постепенно сега вече са около стотина, като от тях 50 са такива млади агнета, които тази година съм ги оставял за дамазвък. Та вече не е хобби, вече така малко вече работата отива към професионализъм. Да. И експериментирам с такива месодайни породи. Нали, вкарвам мъжките животни са месодайни, защото овцете са местни. Да. Но ги подобряваме с Ил де Франс, с Мотон Шароле и сега с Дорпер. Имаш ли си овчар? Имаш ли си чобанин? Ами, допреди един месец имах овчарен. Той изкара 6-7 месеца, но той човек е възрастен, вика като стане, вика студен, има и предупреди, вика като стане, вика студен, вика ще напусне, вика. И кой ще отиде с тях ти? Еми в момента аз ще да с тях. Еми, мое хобито, моя отговорността, трябва човек да си поема отговорности, за които ги е поел ангажиментите, да си ги свърши. Няма кой друг. Преди месец стартирахме кампания да помогнем на Драго. Припомняме, Драгомир е единственият незрящ фермер в България, който от години преследва своята мечта да има собствена ферма по стандартите. За съжаление, през цялото това време той не само не се приближаваше към нея, обратното, неотдавна стана ясно, че ако до края на тази година в стопанството му не бъдат направени неотложни подобрения, то ще бъде затворено. Затова сега отиваме в село Дебово, за да видим дали Драго с ваша помощ, уважаеми зрители, успява да се приближи до своята мечта. Драго! Кажи сега, какво е това нещо, което расте зад гърба ни? Това е станая за съхранение на млякото, която сега се изгражда и ще бъде поставена хладилна тавана за млякото вътре. Купил си плочки, всичко каквото е необходимо? Всичко, което е необходимо и ще бъде довършено тук до една седмица. Какви възможности ти отваря изграждането на това помещение? Ами отварям и ще бъда одобрен по член 137 и там вече мога да си вземам пълноценно субсидиите и да кандидатствам за бъдещ период по програмата за развитие на селските райони. Това ли те препъваше до сега? Това ли беше основният препъни камък? Да, точно това. Някакви други подобрения тук ще бъдат ли направени? Да, ще бъде изградена торова площадка, огради на фермата, защото такива са изискванията. Кога го виждаш това да се случи като време? Ами оградата я виждам тук до 20 на дена ще бъде сложена, направена. Зависи от времето, ще видим кога ще бъде направена торовата площадка. Вярвах, че са останали, че има добри хора и имах надежда. Аз никога не съм губил надежда. За толкова години съм се борил и надеждата ме е крепила. Да, в твоя случай това е много впечатляващо, че ти наистина нито за миг не спря да се бориш. И покрай многото коментари, след като ние обявихме тази кампания, прочетох и нещо, което запомних. Да помогне на най-смелия фермер в България, беше написал един твой колега. Мислиш ли се наистина за смел човек? Трябва ли смелост, за да бъдеш толкова упорит, когато от всякъде ти казват, ми няма да стане?
трябва да си малко пресилен, но сигурно трябва да си железен, че да изтърпиш толкова нерви, безсънни нощи, за да спасиш това, което обичаш и с което искаш да се занимаваш. Животинките къде са сега? Сега са на паша в момента. Ще ги видим след малко. Да. Петю ти помага? Помага ми. Ти ми казваш в предварителния разговор, че много се гордееш с него, че е много добро момче, да, че се учи старателно, че е отличник. Ами така е. Учи се и му върви и българския, математиката, английския. И даже много ти помага. Много. Петю, ти в кой клас си? Четвърти клас. Имаш ли приятели? Да. Разкажи ни за тях. Кой ти е най-добрият приятел? Най-добрият приятел е един... Той се казва Юри от Асеново. Ние постоянно си ходим на гости. Един аз при него, той понякога при мен. Много добре. Ти какво харесваш най-много в него? Защото той е единственото приятел, който е така сериозен и не... Сериозен човек? Да. Ти сериозен. Искаш сериозен приятел да имаш? Да. Да. Ами това е добре. Което значи, че и ти си сериозно момче. Хубав ли е живота на село? За сега да. Като отидеш в града, по-интересно ли ти е там? Това ще го мисля, когато стана голям. О, колко сериозно ми прозвуча. Ма ти наистина си един сериозен малък мъж. Да ти е жив и здрав, драго. Добре. Ами да си помагате. Да завършат нещата тук. Дано времето да е с вас. Ими, дано. Ими, какво? Един хубав коледен подарък направиха нашите зрители. Да, да. Да. Много, много съм и благодарен. Това ми беше последния шанс. Нямаше да продам животните. Пак щях да ги гледам, но сигурно щяха да бъдат актове след актове, жалби и така нататък. Които ти трябваше да покриваш по някакъв начин. Да. Което щеше да е много трудно, предполагам. Еми, да. Добре. Така, разказахме на зрителите какво се случи след тяхната подкрепа, защото им дължим тази информация. Дължим ми и благодарност. Да. Огромна благодарност. Благодарим ви, наистина. Стотици хора реагираха. Получих едно много тежко писмо от една възрастна жена от Старозагорския край. И нейните пожелания бяха Бог да ме пази. Аз пожелавам на всички хора, които ми помогнаха, също Бог да ги пази и много и благодаря. Нека да отидем да видим животните. Айде, Пепче, привидим. Хубави крави, гледани животинки са. Колко са? Ами, те бяха 10. Но преди 2 седмици ми откраднаха една заплодена юница и сега са 9 тук. Как ти откраднаха? Как? Ами, откраднаха я от обора. През нощта бяха влезнали. На сутринта установих, че я няма. Да. Значи... И имам на още едно място... Още 3 телета, които не са тук. Мислиш ли, че ще можеш да увеличиш брой на животните? Имаш ли такива идеи? Да, да, да. Това си ми е като заложено всяка година да увеличавам. Аз искам да бъдат горе-долу 10-15, поне само доятните крави. Да. За да мога и аз да ги обгрижвам. Не искам много, нали, голяма бройка, но с тази бройка мисля, че ще успявам да се препитавам и да покривам нуждите си, да вода един среден живот. Когато се видяхме за първи път с тебе, драго, това беше 2009 година,
И тогава ти каза така: мечтая си да имам собствена ферма. Средно голяма ферма, от която да се издържам, която да ми дава смисъл на живота. Сега за какво мечтаеш? Ами, мечтая това нещо, което да стане и за да мога да издържам занапред детето си, да го изуча, защото това ми е най-голямото притеснение. Ако не са кравите, аз няма с кого да му помагам. Ще го, го издържам. Ще го изучиш, сигурна съм. И ти го пожелавам. Благодаря. Прегръщаме те целият екип. Желавам ви успех и на двамата. И аз много благодаря. Дай ръка. Все така да бъдеш добро и сериозно момче. Дай ръка и ти. Бъди жив и здрав. И вие всички. И така. Успех. Ако искате да подкрепите Драго, подробности ще намерите на Facebook страницата на Бръзди. Благодарим от сърце на всички, които го направиха до момента. А ние с вас ще се видим отново следващата събота, когато отново ще ви водим на село. До тогава!